През последните 20 години повечето инвеститори бяха фокусирани основно върху онлайн продуктите. Почти не обръщаха внимание на физическите продукти, но от около 3-4 години насам се появиха друг тип предприемачи инвеститори. Те искат да изплуват над масите и да предложат на клиентите си нещо, което може да се докосне и усети в ръцете. Представете си чувството, когато хванете продукта си в ръце и усетите приятната първоначална хладнина на метала а след това плавното му затопляне, което стига чак до сърцето ви. Това може да е някакво смарт устройство или иновативна офис за качалка за дрехи, която в дъждове не с приятен глас ви напомня да си вземете чадър на излизане от офиса. Аз самият се причислявам към групата на физическите предприемачи на база това, което правя всеки ден. Аз дишам с този бизнес. Често говоря за себе си, не защото съм откачен егоцентрик, а защото споделям лични истории и преживявания, които смятам за ценен опит и полезни за много хора. Надявам се да имате поне една малка частичка в себе си, която да ви причислява към същата тази група и ще се радвам да го видя в коментарите. Дори и да не е така, продължавайте да слушате, защото в момента това да издялкате продукта си не е било по-възможно от всякога. С набирането на скорост на платформи като Kickstarter и Indiegogo, нещата стават все по-лесни и по-лесни. Не забравяйте, че всичко, което виждате около вас, когато повдигнете поглед от смартфона е материално, дори самият смартфон информация или джаджи. Намираме се в информационната епоха. Епоха, в която сме изправени пред предизвикателството да създадем не само софтуерни приложения, но и уреди, които да ни помогнат да увеличим човешките си възможности, както физически, така и ментални. В друга посока, в която се работи, е спестяването на най-ценния ни ресурс – времето. От десетки години насам имаме внедрени роботи в производството, които се занимават с досадната работа като навиване на винчета, както и с вредните за човешкото здраве дейности, като заваряване и боядисване. Почти нямаме такъв тип помощ в ежедневието, освен ако не си отгледаме деца, които уж да възпитаме на труд, чрез връщане на досадна работа като изхвърляне на буклука. Дали бъдещето не е в това да автоматизираме този вид дейност и тя да се извършва от интелигентни машини, дали възпитанието на трудови навици от децата не трябва да премине през призмата на рационалното мислене. Ами ако вашият син или дъщеря измислят система, която изхвърля буклука или пазарува вместо тях, нека оставим тези сценарии на авторите на научна фантастика и да продължим с нещо по-практично. Не се смятам за гуру в технологиите, нито в производството, но реших да споделя информацията, която съм натрупал през последните десетина години. Ще започна с серия от въпроси, които хората ми задават и с които с колегите от Зекенг се борим всеки ден. Очаквам още въпроси и от вас. По този начин ще ми помогнете за избора на следващите теми. И така, нека започнем с най-важния въпрос. Как да намерим идея? В онлайн пространството има хиляди статии по темата. Има само едно нещо, което е сигурно. Докато не спрете да ги четете и не започнете да действате, нищо няма да се промени. Дори няма да научите нещо ново, защото съдържанието в тях е тривиално и се повтаря. Ето нещата, до които съм достигнал чрез много опити и грешки в инженерната ми работа, както и от разговорите с клиенти. Не е нужно да измисляте идеята. Точно така. Идеите вече са измислени. В повечето случаи идеите, които ще измислите или вече смятате за велики, са напълно безполезни до доказване на противното. Полезността от дадена идея, се определя чрез това колко хора са склонни да платят за нея чрез парите си или чрез времето си. Фокусирайте се не върху измисленето на идеи, а върху откриването им. Подобряването на вече съществуващи некачествени реализации на продукти е в основата на едни от най-успешните бизнеси в момента. В никакъв случай не отричам възможността, че може да откриете нов начин за борба с вредителите посредством интелигентни дрони, ако ви падне ябълка на главата, но бъдете внимателни с експериментите защото грешките в хардуера струват много пари и време. Като потребители, обикновено не знаем, че имаме нужда от нещо. Докато не го видим, пипнем и усетим и докато не видим видео, на което хора като нас се наслаждават на използването на продукта, не може да вземем решение. Да направите прототип на даден продукт може да ви струва от няколко хиляди до няколко стотин хиляди лева. Колкото по-инновативен е продуктът и най-вече неговия дизайн, толкова е по-скъпо да достигнете до прототип. Това е така, защото на пазара за компоненти все още няма напълно готови решения и вие ще трябва да ги създадете от нулата. Как се справяме с този проблем в Зекенг? Ще дам пример. В момента с екипа работим по продукт, който изисква магнитни конектори за връзка между отделните модули. Тъй като магнитните конектори все още не са толкова разпространени, инвестицията за изработката им не е малка и това създава финансов риск. Продуктът ни има доказан пазар, но не и реални продажби, които да носят приходи. Поради тази причина за прототипната серия използваме обикновени конектори. Те са максимално близки по размери до тези на магнитните и от години са на пазара. Това ги прави десетки пъти по-ефтини. Веднага щом разберем дали хората са готови да платят за продукта ни, ние ще имаме необходимата увереност да поръчаме производството на магнитни конектори. В бизнеса с изцяло софтуерни продукти една грешка е относително лесно поправима и вероятно няма да доведе до фатални последствия. Оправяте я за минути, а вашите клиенти получават апдейт във всяко крайче на света. Но в света на хардуера не винаги е така. Понякога грешките завършват с тънка стройка дим и няколко хиляди лева разход. Наши клиенти наскоро започнаха разработването на софтуер за контрол на полета на дрон. Това, което споделиха, е, че един прост бък е накарал една от двете им конструкции, на цена няколко хиляди долара всяка, да отлети завинаги. Дронът вероятно е паднал някъде, но те така и не са успели да го намерят. Това често се случва, така че свиквайте да губите. Да предположим, че имате достатъчно пари за инвестиции. Тогава трябва да знаете, че времето за производство на прототипните серии не е никак малко. Може да загубите месец, два, дори година. Ако се наложи да произведете нова прототипна серия. Това дава предимство на Иван от съседния блок, който е разбрал какво правите и директно се явява ваша конкуренция. Той може да не е толкова добър инженер като вас, но се учи от грешките ви и ви побеждава като предприемач в категорията Време за излизане на пазара. Бъдете реалисти. Не искам да ви насърчавам да се отказвате от големите ви идеи. Напротив, но ако не сте продали 12% от PayPal за 160 милиона долара и не се казвате Елън Мъск или Ян Бибиян, ви съветвам да не стартирате с разработката на сувалка. Започнете с прост, но полезен продукт. Желателно, прототипът да е от няколко детайла и да може да го произведете на територията на града, в който живеете. Повече за това, как да хакнете разработката на прототипи, ще дам в някои от следващите материали. Придържайте се към вашата сфера на компетентност. С това изказване винаги съм стряска аудиторията. Хората ми казват, но ну как така, аз съм веб програмист, в моята сфера няма нужда от нов хардвер, трябва да се насоча към замеделието, там знаеш ли, има европрограми, има субсидии, има нужда. Тук ще ви разкажа още една реална история. Тя е за един мой приятел на име Петър, който е веб програмист и фрилансър. Ентусиазиран от платформата Arduino и няколко подобни проекта, Петър реши, че ще направи интелигентна система за напояване, която да внедри в селското стопанство. Понеже идеята звучеше доста добре, предвид факта на чакащите го евросубсидии, Пешо си купи поялник, платки, кабели, сензори за почва, зася си домати в саксии на терасата и започна работа. За около два дни системата беше готова. Тогава той ми каза: Ех, колко е лесно, сърдоино! Има си всичко! Но след още седмица тестване, системата спря да работи. Пешо с изненада установи, че след няколко дни работа, сензорите, с които измерваше влажността на почвата, придобиват зеленика в цвят и сериозно променят начина си на работа. Или казано по-просто, не работят. След изчитане на десетки форуми, той откри, че не е взел предвид огромната палитра от химични елементи и соли в почвата. Това е предпоставка за протичането на много реакции, които повреждат сензорите. Несъобразеният по големина ток, ефтините материали на електроите в готовото решение, което Петър използваше, доведе до по-бързо повреждане на неговия сензор за влажност. Каква е полуката тук? Хора като него ще успеят, сигурен съм. Той самият успя да демонстрира идеята си. Въпросът е на каква цена? Колко време ще му отнеме да създаде стабилна версия на продукта? Дали ще може да се справи с оплакванията на клиентите, които след време ще започнат да връщат неработещия продукт и да си искат парите в замяна? Може ли платформа като Arduino да се използва за професионална разработка или е само за учебни цели и забавление? Същност, решението е много просто. Или намирате човек с нужната компетентност за партньор, или продължавате да работите това, в което сте специалисти и с част от приходите, които получавате, плащате на хора да свършат работа. Това е и основната причина, поради която вие получавате заплата, нали така? Да платите на някой експерт винаги излиза по-ефтино. Не всичко е ток и софтуер. Историята на Пешо ни показва и нещо друго. Хората като него биха могли да са инициатори на много успешни продукти и да получат огромно емоционално и парично възнаграждение за това. Сигурен съм, че пред очите си имат множество потенциални идеи за неща, които им помагат да вършат работата си по-добре, да спестяват време от това или да получават комфорт докато я вършат. Когато говорим за физически продукт, не винаги е нужно това да е нещо с кабели, батерии и дисплей. Например, това може да е удобна поставка за лаптоп, която да държи кафето ви топло. Или пък комфортен преносим стол за програмисти, които пътуват. Или пък някакъв друг предмет, който добавя стойност на работното място на някаква група от хора. Имайте предвид, че хората са много по-склонни да харчат повече пари за неща свързани с тяхната работа или дейност, чрез която изкарват доходите си. Особено ако им покажете как да изкарат повече или да се чувстват по-комфортно докато го правят. Това е причината да има специализирани книги за стотици долари, семинари за хиляди и професионални бор машини на цена няколко пъти по-висока от тази на вашата в килера. Избягвайте продуктите за забавление. Продуктите, които са изцяло фокусирани върху забавлението, се продават по-трудно отколкото изглежда. Дори и да са много идейни. Сигурен съм, че ще спорим дълго време по темата, но искам да изясна нещо. Аз заставам за тезата, че тези продукти се продават по-трудно, а не че не се продават. Трудостта при генерирането на парични потоци в самото начало прави един такъв стартъп по-голямо предизвикателство. Поради тази причина да ги препоръчвам като нещо, с което да започнете. Често се случва да видим на някой сайт или в Kickstarter продукти за забавление и да си кажем, че тези хора с глупости правят пари. Това нещо е вярно до някъде. Но именно поради това, че ние в съзнанието си ги наричаме глупости, това се случва и в съзнанието на много други хора. Тогава уж имаме на лице голям пазар, но продуктът ни реално не се купува толкова колкото очакваме. Това на практика стеснява пазара. За да имаме достатъчно продажби на такива продукти, трябва да грабнем вниманието на голяма маса от хора и да надвием немалката конкуренция. Това не е по силите на един прохождащ бизнес, който стартирате в свободното време. Друго сериозно предизвикателство е външният вид. Продуктите ви трябва да изглеждат безупречно, което не е лесно постижимо и със сигурност не е ефтино. Правилото 80-20 въжи и тук. Външният вид е 80% от производствената цена на изделието и предопределя на 80% това дали някой ще го купи или не. Простите продукти са по-успешни. Това също създава много дискусии. Привлечени от историите на успешни компании като Apple, имаме склонност да мислим и да създаваме продукти, които непременно трябва да са сложни, да имат поне 2 гигабайта RAM памет и Touchscreen. Това е по-скоро психологически проблем, по-известен като его. На него има посветени томове литература и няма да го обсъждам. Съветът ми е да преглътнете егото. Знам, че в бизнеса много от хората са привлечени от желанието да са популярни, да говорят на големи форуми, как са направили поредния технологичен феномен и така нататък. Всъщност, вие може да искате просто малко свобода, да преследвате музата си или да имате малко повече пари. Не съм фен на бизнесите тип бутка за лимонада, но по темата искрено ви препоръчвам да прочетете автобиографията на Ричард Брансън. В момента Ричард Брансън е известен като собственик на голям холдинг от компании, в които има и авиокомпания. Но той е започнал бизнеса си с лека смяна в перспективата на тривиалното разнасяне на вестници и списания. Осъществима ли е идеята? Тук трябва да направите анализ дали идеята е осъществима но не по принцип, а на база уменията, които вие притежавате и вашия екип, на база материалите и технологиите, които са достъпни около вас. За последното, обикновено слагам граница около 200 км или разстоянието, което може да отидете и да се върнете за един ден, без да си причините сериозен емоционален и физически дискомфорт. Например, ако моята фирма е локализирана в София, мога да си позволя да работя с партньори в Елимпелин, Ловеч, Пловдив, дори и Велико Търново но Варна определено ми е далече. И в крайна сметка, ако нямам идея, как да намеря такава? Част от хората се заключват някъде на тихо с листи химикал. Други ходят на разходка в гората или в парк. Трети мислят под душа. Колкото хора съм питал до момента, всеки има собствен подход. Трудното на измисленето на идеята не е толкова, че нямаме идеи, а по-скоро, че имаме адски много идеи. И не знаем с коя да започнем или по-лошо започваме с всичките. Моят подход е много прост. Нямам такъв. Поне за себе си съм установил, че не мога да предизвикам на сила и малкото творческо мислене, което притежавам. Обикновено, добрите идеи ми идват в процеса на реализация на други идеи. Затова съветът ми е, ако сте зациклили, започнете да помагате на някой друг, който вече има идея. Всъщност, това и правя. Помагам на хората да достигнат до реализация на своите идеи за продукт и така ми хрумват идеи в съвсем друга посока. Преди около месец дойде едно момче на име Христо да се консултира как да влезе в бизнеса с осветителни тела. По време на консултацията стигнахме до съвсем друг поглед на бизнеса и ни хрумна идея, че могат да се направят обществени почтенски кутии, в които едни хора да оставят някакви неща, които други хора да вземат по-късно след като пуснат няколко монетки. Може би е странно, но на другия ден, влизайки в хранителен магазин на една от големите вериги, Забелязах, че нашенска куриерска фирма работи точно по този въпрос и има сходен продукт в действие. Аз вярвам в успеха на Христо. Вярвам и в този на Петър. Ако сте инвестирали десетина минути от живота си и сте достигнали до края на този материал, то вярвам и във вашия успех. Вярвам, защото успяхте да издържите на моето творчество. А сега отидете да работите върху идеята си.